Здравейте, трейдери! Излизането на протоколите от заседанието на Федералния комитет по отворените пазари в сряда е на централно място тази седмица след повишението на цифрите за инфлация в САЩ през изминалата. Все повече и повече инвеститори са склонни да смятат, че Фед трябва да повиши лихвените проценти по-скоро, отколкото по-късно. Но Централната банка до момента е изключително твърда в позицията си. Докато американският долар вероятно ще бъде на фокус тази седмица, в петък има редица различни данни за PMI – Purchasing Manager Index, публикувани между 9.15 и 10.30 часа българско време. Ще видим PMI на Франция, на Германия също така и за цялата еврозона. Тъй като Европа най-накрая се справя с разпространението на ваксините срещу коронавирус, икономистите се радват на резултати от това и прогнозират нарастване на PMI числата. Някои анализатори обаче остават загрижени за това, какво част от този оптимизъм вече е заложен в неотдавношното повишение на еврото спрямо долара. Независимо от това, може да е интересно време за еврото, което постигна впечатляващо рали спрямо щатския долар през изминалите няколко седмици. Можем да кажем през изминалия месец. Поглеждаме графиката на евро-долар на седмична графика. Повишението го виждаме от 4 април до този момент. Неотдавнашното рали на евро спрямо долар отчете нов, но по-нисък завой, запазвайки дългосрочния възходящ тренд непокътнат. Ако цената може да продължи по-високо, то трейдерите ще наблюдават нивото от 1.2453, което е многогодишен връх и дългосрочно ниво на съпротива, което не е достигано от 2017 година. Виждаме, че цената на евро спрямо долар се намира над 50 експоненциалната средна стойност и над 100 периодната експоненциална средна стойност. Съответно, това, което ни дава по-голям стимул е, че виждаме, че по-късата периодна пресича по-дългосрочната периодна пълзяща средна. Можем да погледнем евро-долар и на дневна графика, защото това, което ще търсим като търговци, нивото, което ще бъде първото за пробив, е 1.2173. Това е хоризонталната съпротива и то на дневна графика. Ако обаче цената не успее да пробие горната съпротива, трейдерите могат да погледнат към долното историческо ниво на хоризонтална подкрепа около 1.1982. Миналата седмица бяхме свидетели на голямата разпродажба на световните борсови индекси. Много от тях се върнаха към значителни области на подкрепа. В края на миналата седмица обаче импулсът надолу отслабна и то с впечатляващо рали. Повечето индекси обаче все пак приключиха седмицата с загуби. Посоката на световните фондови пазари може отново да бъде определена от централните банки. Само те могат да определят кога отново да започнат да увеличават лихвените проценти. Това беше една от причините за неотдавнашните разпродажби. Опасенията, че Фед ще трябва да увеличи лихвите по-скоро, отколкото по-късно, и то поради данните за инфлацията. Дневната графика на индекса на фондовия пазар SP 500 можем ясно да видим, че възходящия тренд все още остава непокътнат. Цената все още се търгува над 50 периодната експоненциална средна, както и над 100 периодната експоненциална средна. Те също са насочени нагоре. В исторически план виждаме, че цената се обръщала около тези плъзгащи със средни плъзящи стойности. Тъй като вече цената отскочи нагоре над 50 периодната плъзяща се средна, в края на миналата седмица търговците вече могат да гледат към по-ниски срокове за повече улики за силата на купувачите. Какво мислите вие за американския индекс SP 500 или пък за валутната двойка евро-долар, можете да коментирате или пък да се абонирате за нашия YouTube канал.
Надявам се, че видеото ви е допаднало и пожелавам успешна търговия.